Маргаритка и Таралещето Бочко представят. Знаете ли, че за Тони четенето на книжки е любимо, а за нас всяка нова книжка е истинско преживяване. Мама ми купи днес нова книжка с картинки. Гледам я с интерес и разлиствам лист по лист. Мама ми купи днес нова книжка с картинки. Гледам я с интерес и разлиствам лист по лист. Тука зайче как играе, там лисица как го дебне. Таралеж на кълбо ще избави зайчето. Тука зайче как играе, там лисица как го дебне. Таралеж на кълбо ще избави зайчето. Викат ме пак навън, но без мен в този ден почват лудите игри. Викат ме пак навън,